предложения за по-добра защита на таксиметровият бранш. Това предлага предприемачът Николай Джумаков. Какво представлява този проект? Ще разберем от самия него. Здравейте! Добър вечер! Хайде сега ми кажете, как може таксиметровите шофьори да бъдат добре защитени, защото не са малко посегателствата срещу тях. Знам, че и съм отразявала дори посегателства, които завършват със смърт. Как може тези хора да работят по-сигурно и по-спокойно? Веднага ще ви обясня. Направил съм приложение, което приложение се казва SOS такси. Да, частна компания съм, не е държавно финансирано. Първото, което, второто, на което преди да започнем целият разговор, искам да вметна, че това не е задължително приложение. Това е всеки, който иска... Прецени. Да, всеки, който иска да има някаква сигурност, да може да си го инсталира. Това е като сота в къщи. Никой не ви задължава да си сложите сот, но вие, ако искате да си защитите имуществото, си слагате. Така. И сега как ще се процедира в този случай? Какво предлагате? Така, сега ще разкажа подробно. Значи, приложението е създадено с три основни цели. Първата основна цел е таксиметровия бранш, втората основна цел е да защитиме шофьорите по три направления. Първото е нападение от клиенти в таксиметровите автомобили. Второто е при катастрофа с пострадал, независимо дали е пострадал шофьора, пътника при шофьора или от съседната кола. И трето нещо, за което е създадено това приложение, да се използва, ако на шофьора му прилушее, по някакъв здравословен начин падне му кръвното, получи някакъв сърдечен арест и така нататък. Не само инсулти, инфаркти, хората... Варианти много, да. Да може да натисне един бутон и така наречените моя мониторинг център оператори да подадат сигнала на 112, оттам да се изпрати автопатрул на полицията и те да вземат отношение и по трите направления. Сега веднага сигурно ще кажат защо да не да набере 112, какво ще позволи това? Веднага обяснявам. Даже може да го нагледя. Представете си, ето аз съм шофьора в момента, аз съм зад волана, пътника е зад мен. Ако ми сложи нож до гърлото, как да набера някакъв номер? Да, как да вземате, да му кажа, извиняй, чакай само... Не, той даже ще ви вземе и телефона. Да, примерно да му кажеш, чакай само секунда да се обада, нали? Разбрах ви. Да, приложението има софтуерна, през софтуера, през самия телефон може да се натисне бутон, има и хардуер. В смисъл, има и физически бутон, който може да се сложи. Може да бъде сложен на място, където само шофьорът да го знае. Сега, кажете ми обаче, защото е срещу нападения, нали така? Точно така. Продължават ли тези нападения да се случват в днешно време? Продължават да се случват. Макар да не се дава гласност. Да, най-пресният пример беше отразен в една телевизия за един шофьор от Пазарджик, ако не се лъжа. Някакви хора минават там пияни или не знам, не помня какви бяха, някакви хора минават и без шофьора да е направил каквото и да било, го нападат и даже последно, ако не се лъжа, беше му засегнато окото и някаква операция беше претърпял. Другото, което е, че аз съм забелязал, че таксиметровите шофьори, както нямаме така наречените радиостанции, преди имахме радиостанции, радиоефир така наречен, откакто нямаме радиостанции, ние сме толкова едини, защото не се познаваме. Защото преди като се работи на един канал, образно казано, 25-30 коли, като каже, примерно Гошко, аз съм на улица Еди Гласи, ние по гласа знаем, това е Гошко, нашия колега, намира се Еди къде си, има проблем. Сега няма тази... Защо отпадна това? Това не създаваше ли малко по-голяма среда за сигурност? Най-малкото, защото се чуват хората, знаят кой къде и какво се случва с него. Отпадна, защото все пак влизаме в 21 век, ние сме влезнали, и всичко се променя. Всички хора вече пътуват с приложения. Примерно, вие ако отидете на улицата да махнете за такси, ви гарантирам, че 90% няма да си фанете такси на улицата, ако не си поръчате през някое приложение. Да. Живота се променя, всичко се променя. Как приемат самите шофьори? Чуха ли за това ваше предложение? Как гледат на него? По принцип, точно да, много добър въпрос. По принцип всички харесват идеята, но основният въпрос на абсолютно всички колеги, с които съм го коментирал, приятели и познати, е това, че искат сигурност. А сигурността как мога да я дадеме, ако Министерството на вътрешните работи подкрепи тази цялата идея на SOS такси, ако я подкрепят. Бях на среща при вице-премиера Гроздан Караджов, министър на транспорта и съобщенията. Представил съм му целият проект, хареса му идеята.
през него, ако може той да ми направи среща с министъра на вътрешните работи, господин Митов, или с главния секретар на МВР, защото реално погледнато аз не искам пък да излагам и колегите на опасност и на съдебно преследване. Ще кажа, веднага ще дам пример. Примерно казвам, нападаме някой, натискам паник бутона, изсипва се там 4-5 човека колеги, да кажем, понапляскат го, примерно, нападателя. Ама нападателя вече от нападател става жертва. И така вече нещата се обръщат и срещу мен, и срещу колегите. И така става така наречената ОПГ, в смисъл престъпна група, нали? Организирана престъпна група, за което от двама. Точно така, за което пък аз не искам те да страдат. Затова тук е идеята да може МВР да подкрепи това нещо и това приложение. Ще дам примери с градския транспорт. Ще дам пример. Те си имат така наречените паник бутони, нали, целият масов градски транспорт. Сигнал отива в ЦГМ, Център за градска мобилност. От Центъра за градска мобилност го предават на телефон 112 и от телефон 112 го предават на СДВР. И искам да ви кажа, че, защото имам и приятели в градски транспорт, които се е налагало да го натискат, искам да ви кажа, че патрулката реагира до около 5 минути на другата спирка или на най-много до втората спирка. Патрулката и чака вече градския транспорт. Троле или трамвай, или там няма значение кое е. Моята идея е следната. Точно това искам аз да направя, да може МВР да ни подкрепят в това нещо. За да имате връзка с 112, нали така? Не, аз връзка с 112 имам. Бях и на среща преди време с Мариана Василева. Защо тогава е нужно разрешение? Веднага ще дам и пример, само секунда. Бях на среща с Мариана Василева, директорката на телефон 112. Презентирал съм и на нея пред приложението. Хареса го. Сега ще ви кажа защо е нужно. На мен идеята ми е тези сигнали, предадени от СОС такси към операторите на 112, да бъдат приоритизирани. Искам патрулката, независимо коя е, дали е СПС, КАТ, пеши патрул, патрулка на районно, няма значение. Какъвто ще да автопатрул на полицията, да може да се отзове бързо, защото първите 5 минути са най-решаващи във всяко нападение или в всяка една кризисна ситуация. Така че това ми е идеята на мене. Да може МВР да кажат, примерно, да, окей, подкрепяме ви, ако искате да го разпишем някъде, нали? Да сте сигурни, че като има такъв сигнал, ние ще реагираме до 5 минути, за да може и таксиметрите шофьори да бъдат спокойни. Така ще знаят, че има такава сигурност. Другото, което е, ме попитахте по повод нападенията преди мъничко, другото, което е, че след въвеждането на еврото, 2026, аз лично за себе си съм сигурен, че много ще станат обекти на нападения таксиметрови шофьори, инкасо автомобили и магазини за цигари и алкохол. Веднага давам примери защо. Защото така наречените чуждестранни престъпници, образно го казвам, които не са в България, сега ако дойде някой обере инкасо автомобил с 1 милион лева, той не може да го котира никъде. Защото тези левове трябва да ги обърне някъде. Така е. И така по-лесно ще могат да го фанат. Обаче, ако даден престъпник дойде и обере инкасо автомобил с 1 милион евро, след точно 40 минути е в Гърция, това евро го котира навсякъде. Затова казвам, че таксиметровите шофьори ще станат обект на такива нападения. Може да не е веднага, нали? Но ще станат, защото отива някой, бием от вас шамара, взимам от там, да кажем, оборота от 50-100 евро, така като удари 4-5 таксита с 500 евро, няма проблем. Това обаче има ли го по другите държави? Тоест, този вид престъпност, дали съществува? Тоест, за да предположим, че международните групи ще дойдат, европейските, хайде така да кажем, ще дойдат у нас да вършат точно това. Сигурно го има. Не мога да говоря за европейските престъпници. Не съм толкова запознат с техните намерения. Правят ли се някакви, обучения на таксиметровите шофьори с предупреждения за това, че могат да бъдат обект сега с влизането на еврото на такива атаки? Би трябвало да знаят, да са подготвени, да имат време за реакция, най-малкото да са психически наясно. Мисля, че никой не им прави такива обучения. Абсолютно всеки шофьор сам, даже сами си прецениме по някой път дали вземе и клиент. Аз пристигам на адрес, защото аз съм действащ таксиметров шофьор. Не съм само създател на приложение. Пристигам на адреса, поглеждам клиента, ако някой пиян залян, нали, аз имам правото и по закон имам това право да не го кача. Нали? Така че не е проблем. В смисъл, от тази гледна точка имаме опция да преценим, но ето, примерно ще дам
пример с един колега, доскорошен пример, взима адрес без посока. Адресът е от Димитър Миленков. Взима адреса без посока, 4 хора от ромски произход, пияни, заляни, почва да му се правят на интересни и той вика, добре, слезте, малко по-надолу ги е свалил, добре, слезте, няма проблем и така нататък. Но той, примерно този колега, ако беше си инсталирал приложението и беше натиснал паник бутона, моите оператори щяха да му помогнат, да му изпратят екип, за да се види точно какво се случва, какъв е конфликта. Защото, нали, сещате, че вие като сте сам шофьор в колата и ви се качат повече от двама, вие нищо не може да направите. Естествено. Няма как така, че... да се мисли за каквато и да е съпротива. Сега, вие казвате, това ще е съвсем доброволно. Ще се оскъпи ли обаче таксиметровата услуга на тези шофьори, които решат да си сложат паник бутон? Даже таксите, ако искате, мога и да ви кажа какви сте, са напълно символични. Примерно за един месец таксите е 15 лева. В смисъл 15 лева са 2 кутии цигари. Дори да ги разпределят, то ще... Както искат да ги разпределят, 15 лева на месец. 0,0 еди колко си стотинки на ден. Да. Кажете ми обаче, ноу-хауто ваше ли е или сте го взаимствали от някъде? Не, напълно моя идея си е това. В смисъл, коментирал съм го и с браншовици, които във времето преди са искали да направят такова нещо, просто не са имали възможността. А от кога имате тази идея в главата си? Тази идея имам преди от 2 години. Приложението е стартирало вече от... Ама то вече има такова приложение, работи и има таксита, които имат или нямат още? Имат вече, да. Имат вече паник значи, над 100 изтегляния има това приложение от Google Play. За в момента са активните потребители около 20. В смисъл, другите не са решили, че ще си заплатят таксите и не го ползват. От колко време казахте, че действа този от 6 месеца официално. Има ли случай, който наистина да е показал необходимостта и нуждата? Имало такъв случай, но няма да го дам за пример, защото си помисля, че постановка, този случай беше с мен лично. Защо? Какво пречи да кажете? То е най-добре. Защото все пак аз съм и собственик на това приложение. Ама то, нали знаете, в живота така се случват някои неща. Добре, ще кажа примера. В Мала шеф си карам едни клиенти. Сметката им беше около 16 лева, нещо такова. И той вика, примерно ети там 8 лева, изчаках до вкъщи, я взема още там пари. Изчаках го 20 минути, никой не дойде. Повиках там през оградата, нали, по някакъв начин да индикирам, че съм отпред още. Излезна някакъв там господин, почна да ме заплашва, че да се махам и че не ми дадат парите. Аз си натиснах паник бутона, натиснах и паник бутона на съответната компания, в която работех. Най-глупото беше, че 20 минути, точно ето това е проблема. 20 минути никой от нито едно районно не дойде на адреса. От таксиметровата компания дойдоха около 10 човека. От които 10, добре, че дойдоха, защото накрая се стигнало там, че този, който ми казва махай се, излезе с брадва срещу мене. Платиха ли си все пак? Да чуем края на историята. Горе-долу, в смисъл, не цялата сума. Не цялата сума, което наистина показва, то най-добре човек изпитва върху гърба си... Да, знаете ли, кое е най-странното? Най-странното е, че повечето колеги, такива млади като мен, за какво ми е това, бе? Лично не ми стане, никой ще не може ми направи. Ама когато ти се случи нещо, викаш, защо го нямам това нещо? Или това, както дадох примера, ето, мога да дам и пример с застраховките по земеделските земи. Примерно една застраховка на земеделска земя, примерно говорим, 100 лева на година. Нали? Те повече хора не си правят. И удари някаква градушка, природно бедствие. И после, хайде държавата да се погрижи на нас и тук да ни трябват едни милиони, за да... Точно така. Така е. Общо взето, идеята е много интересна и дано, както се казва, от министрите зависи да ви чуят. Надявам се, точно се надявам господин Гроздан Караджов да ни помогне на мене, да ми помогне за тази среща с господин Даниел Митов и наистина да стане така, че да подкрепят тази идея. Благодаря ви за това участие. Това беше Николай Джумаков. С него слагаме край на днешното предаване. Утре ще се видим отново. Лека вечер на всички.